Болните от астма у нас се увеличават лавинообразно, сочат данните на Здравната каса. За последните 5 години новорегистрираните случаи са над 10 000, а броят на децата с астматични проблеми е нараснал двойно. Това стана ясно по време на профилактични изследвания във Варна, посветени на Световния ден за борба с астмата. Репортаж на Искра Орумова и Петър Петров. С това изследване се установява дали не сте сред така наречените скрити астматици, защото според медиците болните са много повече от официално регистрираните. Симптомите: чувство за стягане в гърдите, задух, кашлица, много често придружено с хриптение. Едно понакашляне, така по-затруднено дишане, особено характерно вечер, в ранните сутрешни часове. При контакт с домашни животни, случва ли се да имате задух? Не. А кашлица? Пак при контакт с домашни животни? Не. Защо дойдохте на тези изследвания днес? Просто гледах случайно. Не знае, че има. Какво се оказа? Съм нещо болен. Нямам някакви притеснения или нищо не ме смущава, но за всеки случай. Лекарите предупреждават, че все повече хора се разболяват от астма и съветват при най-малки съмнения да вземете незабавни мерки. В противен случай... Един истински астматичен пристъп е едно много сериозно, животозастрашаващо състояние. Има астматици, които стигат дори до интубация и механична вентилация. Статистиката показва, че болестта се среща във всички възрасти и при все повече млади хора. Бърз тест за нея може да се направи на всеки желаещ на възраст над 5 години.